На любима жена се подарява залез. Защо не изгрев? Символично е начало. Начало на нов ден. Защото да подариш залеза е обещание. Обещание, че ще бъдеш до нея в тъмното, което идва. Каквото и да крие в себе си. Обещанието, че няма да се събуди сама. Богомил, днес ти подаряваш най-красивия залез. Поли приседнала в училищния двор. Ненадейно пред погледа й минава млад господин на име Богомил. Пеперудите в стомаха й започнали да правят такава турбуленция, сякаш някой е пуснал песента със същото заглавие на абитуренски бал. В това време Богомил, запленен от нейните зелени очи и засрамената й усмивка, спира да гледа в краката си за малко, погледите им се спират и магията е започнала да се случва. Искам вашите силни аплодисменти. Това е деня, в който двама невероятни души си казаха да във вечността заедно и за нас е чест да застанем до вас като ваши кумове не само в този ден, но и във всеки следващ. Оли, виж колко бяхме малки, а сега съм на сватбата ти. Обичам ви, обичайте се и вие много. Ние минаваме само да ви кажем, че ви обичаме. Айде, лека вечер. На здраве!